Здравейте хора, днес продължаваме да снимаме в моя канал. Продължаваме с Brawl Stars видеята, като днес ще правим... Ще играя с всички мои герои, ето ги както виждате. Ето ги всички 73 героя. Като целта ми е да направя с всеки мой герой, който имам, една победа. Първия е Шели. Нека започваме. Айде ще играем на... Айде на... Не знам, на нокаут. Айде, да започваме. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала. Благодаря ви. Добре, сега нека да започваме. Че ние бихме. Гати. Не. Бихме. Бих с Шели. Това е първата част от видеото, като аз ще го правя на 4 части. Може би. На 3-4 части. Добре, следващия герой е Нита. Нека да изберем. Аз имам супер готин скин на Нита. Нали, ако ви кефи? Ставете лайк. Добре, сега започваме с Нита. Добре, първият убит. Умрях, ама нищо. Тя мечката се огони. Тя го уби! Мечката го уби! Мечката, хора. Мечката. Гати. Няма повярвам. Атакуваме. Атакуваме. Добре, тук че е само един ми метне бомба. Добре, убих го. Убих и Ръвс. Yes! Победа. Много добре. Следващия герой е Колт. Да видим какво ще направя с Колт. Аз не съм много добър Колт, така че може и да загубим. Чакайте само. Добре. Нека започваме. Малко ми лагва, защото интернета малко не е добре. И затова. Иначе аз съм много добър на Brawl Stars. Поне така мисля аз. Кажете мнението. Добре, тъпото Бери. Да го нърфна дано. Между другото, ако искате да нърфнат Бери. Зато Гео стана... Да, то е ясно, че загубим. Ясно беше, ясно. Какво става? Защо ми е толкова лагва?
Какво? Стрелнах ми. Загубихме. Ще пробвам да играя на Arena Social. Social Down Squad. Както е често. Целта ми е да победя. Като четвърто място също се бори за победа. Четвърто място вече се е победа. Арджунета. Какво? Това достигна мен. Не. Толкова е ранки. Добре, няма значение. Пак ще пробвам на нокаут. Добре. О, ес, Тика и Кенджито са убити. Не, моля те, Менди. Менди с Кенди. Моля. Менди с Кенди. Менди с Кенди, ес! Благодаря. Благодаря на Мендито. Едва убих главата, иначе ще ме убие. Къде е Фанга? Тък му ще го кажа, Пак Кенджи. Не, no way. Добре, нищо, гайз, да, но има малък шанс да спечелим. В принцип има. Не, няма никакъв. Но съм зле скоро. Аре да промена. Между другото това не съм го играл. Зомби Бомбър. Аре на новия евент. На новия гейм мод. Да пробваме. Ай. Само заради. Добре. О, тук се взима. Аха, това като нея. Колените само че са нали, хелуинско е направено. Добре, взехме топката. Моля. Един гол. Направих дабл кил, май. Не, един кил. Добре, взехме топката. Yes! Победа, хора!
Махам колт най-сетне. Йой, изпълних квест. Сега с Бул. Следващия герой е Бул. Тази карта не става за Бул. Добре, ще го играя на... Кой гейм мога да го играя? Аре пак на Зомби Пландър. Може да ми върви там. Добре. Взехме май топката. Един гол. Хилнах се, ама не успях да... Взехме топката. Оп, взехме я. Победа. Гати бързата игра. Епик! Добре. Тъпотия. Добре, следващия герой е Брок. О, имам нещо в паса. 100 крейта. Добре. Човек, Кенджи е OP. Който мисли, че Кенджи е OP, да пише в коментарите. Гледай го, погледни, аз не мога... Погледнете, аз не мога оцеля. Да, те ни вкараха. Айде стига. Добре. Не. Не, това беше тъпо. Беше тъпо. Съжалявам, аз сега много не съм концентриран. Как играя? Мото! Браво му. Оп. Бибито е убито. Обаче Кенджито май ще ме довърши. Да. Тук ги пребих. Обаче Кенджито, Добре. Моля ти се. Не, това откъде изкочи? Да, Леона си пусна хайперчарджа. Загубили сме. Загубих. Между другото, аз имам май готин скин на Брок. Имам ли? Че не съм цъкал паса. Не съм цъкал паса.
Хора, какво става? Това не е бъг. Това е някакъв бъг. Защо не мога да си видя скиновете? Добре, ще пробваме по този начин. Така се получи. Така ще го направим. С готиното скинче. Да. Добре, убих Кенджи. Молят се, Кенджито нашето. Добре, пусни супера, бе. Така. Това Кенджи. Моля. Не, мисля, че ни вкараха хора. Вкараха ни. Добре. С това хора мисля да приключа видеото. Абонирайте се за част 2. Ще има и част 2. Довиждане, аз бях Мартин. До нови срещи.